Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща и във Фейсбук. Росен Бозев се интересува от коментар относно политиката на Ферари спрямо пилотите, с които Скудерията разполага, на фона на всичко това, което каза Себастиан Фетел след състезанието в Португалия и съмненията дали той разполага със същата кола, с която разполага и Шарл Люклер. Какво се случи с Маса и с Кими, доколкото разбирам през 2008 година, може би, трябва да бъде. Това, което мога да кажа по този въпрос е, че никога един отбор не е заинтересован от това категорично да не дава добра възможност на един от пилотите си да постигне добър резултат. Най-малко в сегашната ситуация, в която класирането в шампионата носи много сериозни приходи и особено при Ферари носи много важен бонус относно имиджа, относно мястото на Ферари в тази толкова остро критикувана в момента техническа организация на отбора. Значи, те нямат интерес от това да не постига достатъчно добър резултат. Проблема с Фетел, те са може би повече от един, но е свързан с това, че той категорично не се чувства комфортно в колата на Скудерията още от началото на сезона, а всички промени, които сега се правят по автомобила, още по-малко способстват за това той да бъде бърз и да бъде в една комфортна позиция в кокпита. Всичко е насочено към това автомобила да се развие малко по-добре през следващата година и със своя стил на каране Шарл Люклер да постига по-добри резултати. Това няма никакво съмнение, няма и нищо осъдително в крайна сметка. Ферари вече направиха серия от промени в пода, най-вече в пода, които са насочени към следващата 2021 година, когато подовете леко ще се свият в задната част. Дори в Португалия имаха една повдигната част от самата структура, която да оформя въздуха така, както те изследват вече за следващата година. А Себастиан се чувства все по-дискомфортно от гледна точка на това, че неговите желания категорично за това как да бъде настроена колата дори се пренебрегват, което пък вече е свързано с неговите отношения с Биното и с цялата Скудерия, защото според мен те още някъде 2018, особено след Хокенхайм, загубиха доверие в това, че точно той е пилота, с който отново ще спечелят световната титла и отношенията все повече и повече се разрушават. Един изключително интересен коментар ние публикувахме още в началото на годината в нашето списание на Пино Алиеви, човек, който знае абсолютно всичко, което се случва в Ферари. Според Пино, големия проблем на Себастиан е, че той не разбираше още в предишните няколко години начина, по който трябва да променя своята собствена позиция в отбора и оценката, която има за някои от събитията, които се случиха в миналото и развитието на техниката. Тоест, това е една зона, в която те категорично смятат, че той не е достатъчно така добре изявява себе си. Дори да има таланта, да бъде супер бърз, очевидно нямаше как вече в последните години да ги убеждава в това, че това, което им казва, може да доведе до по-добър резултат. И виждаме в момента, отношенията са наистина много обтегнати. Много ще бъде интересно представянето му през следващата година. Не случайно Отмар Шафналър каза: хора, вие ще видите един друг Фетел до година. Много хора смятат така, впрочем, анализатори на спорта, защото целият отбор на Астън Мартин ще бъде поставен в услуга на Себастиан. Окей, Строу ще бъде в тима също, син на шефа на отбора и така натам, но е ясно, че усилията, изграждането на колата ще бъдат в посока на Себастиан. Иначе по отношение на политиката на Ферари, аз мисля, че тя политиката на всички водещи отбори в някаква степен винаги се ориентира към един от двамата състезатели. Просто много трудно, много рядко се случва
колата да бъде еднакво удобна и за двамата. Специално при Фетел има унази специфика на пилотирането. Също много пъти сме говорили за нея. С плъзгането на четирите колела и така нататък. Докато сега при Шарл с освобождаването на задницата още и още нещата стават все по-удобни. Не би следвало. Според мен има много, пак връщайки се назад към Маса и Кими, за да отговоря и на тази част от въпроса. Има много интересна динамика тогава в отношенията им, в начина на работа на колата, на отбора, в това, че Кими наистина в определен момент загуби тогава в някаква степен мотивация. Може би и за това се говореше после години наред, след като спечели. Но че Ферари искаха да изведат и Маса на преден план, също е абсолютно верно. Така че също една от вечните теми, както се казва в Формула 1 и в този въпрос. Благодаря за повдигането и ще бъдем отново заедно скоро.